Това не е просто вода, това е биохакинг за твоите клетки в реално време. Запознай се с Aura H7, преносимата биохакинг лаборатория, която превръща водата ми в мощен антиоксидантен щит. При да пиеш вода, която просто преминава през теб, хидратирай тялото си на клетъчно ниво. Оксидативният стрес и невидимата умора те забавят. Обикновената хидратация вече не е достатъчна за твоя динамичен ритъм. Патентованата SPE мембрана гарантира 99,9% чист водород. Концентрация над 3000 ppb. Без озон, без хлор, само чиста клетъчна регенерация. Тайната е в патентованата SPE-PEM технология. Тя отделя вредните газове и оставя само чистия водород. Водородът е най-малкият антиоксидант в света. Влизайки директно в клетките ти, той неутрализира възпаленията, забавя стареенето, подобрява метаболизма и здравето на сърцето. И ти връща фокуса. Инвестирай веднъж в здравето си и спри да плащаш за пластмаса. Aura H7 е твоят интелигентен избор за истинска клетъчна хидратация. Бестселърът на Aura Water – технология, която работи дългосрочно за твоя клетъчен баланс. Вземи своята Aura H7 от Aura Body BG интелигентна хидратация, която лекува отвътре.